Сюжетите от седмицата наистина, скъпи зрители, са горещи. Искате ли да се уверим в това? Искате ли вие да пишете на нашата Фейсбук страница? Емил Димитров, биш ми, да изреждам ли господин Димитров? Да се свети името му. Да се му свети името му, това е достатъчно. Слави Василев, да кажем ли същото и за Слави Василев? Да се величаят. Господин Василев, добре дошли, известни политически анализатори при нас. Чухте, видяхте в центъра на вниманието тази седмица. Късо съединение, пожар, става нещо невиждано и нечувано в партията, която наистина има моралната претенция да бъде водител в антикорупционните дела на България. И какво се случи? Като гръмна късото съединение, господин Димитров, ще изгорят ли още много хора? Ще има ли процес на разпад? Или напротив, като всяко подобно нещо, то е оздравително? Всеко чудо за 3 дни, това ще е 4. Пак ще кажем нулева толерантност към корупцията. Те направиха един опит от 10% да намалят на 3%, той пък се оказа неуспешен. Но ето, положили се усилия. Даже не бих се изненадал, ако утре има големи драми, на кого не оставяш, Киро, не може ли да си останеш, ние да продължим заедно. Ето сега вече уверени в правилния път. В записа, първо този запис не е правен от ДАНС или от служби, които да го правят. ДАТО, МАТО или която и да било. От антикорупционния фонд, да. Не и от... Съмнявам се от тях да е правен, но този запис е частен. И доказателствената му сила е малко спорна, но може да бъде приобщен. Но от този запис излезаха много интересни неща. Политическа сила си е направила схема, назначила си е централен касиер, той е пълномощил в София местен касиер и той разпределя задачите между кметовете. Къде е целият проблем? Каквато и да е сделка между мен и вас, трябва и вие да сте доволни и аз да съм доволен. А тук се казва така. От вас идеите, от нас бензина, т.е. отгоре им спускат указания как всички пари ще отидат горе, а едни виртуални 3%, които може би някой някога ще ги върне на кметовете, ще им ги дадат. И когато кметовете са разбрали, че всъщност са им иззели правомощията по обществените поръчки, ще ги движат специално назначени хора, са решили в един момент, че за 3% не си струва да носят отговорност. Това им е грешката. Решили се да им дадат нищо. Обещали са им 3%, ама някога, когато партията, пък след изборите, ако стигнат парите. Но в този запис и в после това, което публично излезе, макар че имаше една Лена, която от Google виждаше кои са престъпниците в България. Ако сега напиша Google корупция Лена, примерно, дали няма да излезат хиляди публикации и аз трябва да си правя някакви трайни изводи от това, защото той бумеранга се върна, но цялото ръководство, бившият началник на политическия кабинет на премиер, преди това в друго министерство е бил началник. Схемата, с изключение на Кирил, на Асен, всички са там. Всички фигурират по една или друга форма. Той е пробутвал жена си, он е мъжа си, третия е казал кмета, ама кмета да ми дава пари на мене, пък ние ще му ги върнем. Схемата е доста интересна, но не ги видях тези хора да са разпитани. Господин Василев, измерението на политическото, на тази голяма новина от седмицата, важи ли правилото, че при всички други има корупция, при нас има атака от мафията? Нямаме корупция. То е съвсем естествено, така да кажа. Аз го слушах, господин Божанков, преди малко при вас. Те нямат друг ход. Нямат друг ход и това е разбираемо от тяхна гледна точка. Защото те какво ще кажат? Естествено ще кажат, ние всъщност това тук е грешка, тук определени хора, ние сега тук ще се отърсим от тях и продължаваме смело напред. Естествено, че са абсолютно дискредитирани, струва ми се, защото основната им претенция беше, ние сме новите хора, ние сме младите, обучени в Харвард с нов морал, идваме и България ще тръгне по нов път. Оказва се, че България не само продължи по пътя на Борисов, ами Борисов е още по-централна фигура сега, след като бяха заедно в една коалиция. И това е, между другото, много неприятно, защото те ограбиха България от една идея, която съществува от много време. Идеята, че новото поколение ще успее да измъкне България от блатото, в което се намира. Новите хора. Кирил Петков и Асен Василев символизираха това поколение. Те затова и дойдоха, толкова бързо се изстреляха в космоса и в стратосферата на високата голяма политика, благодарение на авторитета на Радев. Но веднъж горе в орбита те показаха това, което представляват. Аз много отдавна ги подозирам, защото знам, защото ще ви кажа честно, самите хора в Продължаваме промяната негодуват. До мен стигна информация от човек от партията, който е в структурите на Столична община, който каза, че са имали разговори вътре в промяната веднага след като излезнал записа.
И много хора в Продължаваме промяната негодуват. Това са хора на по-ниско ниво, които не участват в разпределението на тези схеми, които са абсолютно класически. Тук, впрочем, само ако ми позволите да направя една разлика между ГЕРБ и Продължаваме промяната. ГЕРБ, когато организираше обществени поръчки, рестото се връщаше след като се спечели конкурса. Тук при тях е друга схемата, по записа, който чухме. Тук рестото се връща преди да се спечели конкурса. То е много по-малко, то е 6%. И това е различна форма, различна бизнес стратегия, разбирате ли. При ГЕРБ искаха много повече. Но трябва първо да спечелиш поръчката. Ти като изпълнител, като спечелиш поръчката, знаеш, че ще вземеш парите от държавата, тогава връщаш куфарите. Тук при Продължаваме промяната схемата е различна. Разбираме се с заместник кмета еди коя си фирма, печели. Тая фирма трябва да извади 6% авансово плащане, преди да спечели поръчката и след това започва разпределението на парите. По същество и едното и другото са грабителски формули. Формули е доста нежна дума, схеми, на хора, които претендират, че представляват нещо ново в политиката, но по същество те се оказаха абсолютно същите. Как да спора, като това е? Това остана впечатлението, от им трябва спешно пари. Да, то просто им трябват им пари, защото... За да нашите уважаеми зрители да не разберат правилно, нали? Аз мислех да кажа защо записа не е правен от службите и по какво се различава. Че но не е толкова важно. Важното е изводите от него. Ще ви обясня, че тази схема винаги се прилага при новопостъпили кметове. За да не обидиме сега кметове, ние сме тримата, замесените в поредната схема. Той иска да става кмет. Идва при мене, при вас като бизнесмен и каза, големи са ми шансовете, обаче трябва да купа там ромските гласове, защото конкуренцията... Дайте некой лев да стана аз кмет. И добре, как ще ни ги върнеш? Ами аз ще ви ги върна с обществени поръчки. Каквото ми дадете, връщам двойно или тройно. Нали, за да му ги ядем парите, той ако ги има, няма да ги иска. Става той кмет и ние почваме. Сега, поне ти много не си опитен, ще дадем един човек да ти прави обществените поръчки, един да ти ги одобрява, ще дадем и фирми, които да свършат работа. Те фирми почват. Единия няма такава дейност, ще наеме подизпълнител, ще вземе по-евтини части. Чудото е огромно, но в крайна сметка вие трябва да получите някакви пари. И когато вие разберете, че времето минава, вие не получавате пари или получавате 3%, което става след година до година и половина на всеки кмет новопостъпил, и корелен прелом се получава във всички кметове, които са комисионери. Казва, вижте, до сега работих с вас, вие пари не ми дадете, защото ние ти ги дадохме за изборите, ти какво искаш, какво дойде в тази община наше. Всички кметове се насочват към изпълнители от другия край на България. Ако от Северна България ще взема от Пазарджик фирма, оттам, само и само да не са местни, защото там парите директно ще ги получи, а иначе чака на това. Тук сме в абсолютно аналогичната ситуация. И изземват функциите по обществените поръчки на софийските кметове, районните, и ги централизират пред един замкмет. Той им праща хора, които да ги организират така поръчките, че да печелят верните фирми и хора. Обещава им 3% и става така. От вас идеята, от нас бензина. Целият бензин ще дойде в партията, а цялата отговорност ще остане за районните кметове, които ще носят подписи. Плюс това. Тук е авансово. Защо взимат парите? Защото идва първи превод, втори превод, верификация. А може да имат и санкция после 10-15% накрая пари да не им се дадат на фирмата. И тя тогава не дава пари, като викам, чакай, те ми отрезаха от парите, аз ги дадох авансово, пък вие искате. И за да не стане целият този скандал, те са си измислили тази схема с авансовото плащане на 3%, които са виртуални. Те ще отидат в партията, па партията ще трябва да им ги даде. Така, случилото тази схема не работи при кметовете комисионери, не работи и в София. Е тежко. Случилото се е случило. Как да вървим напред? Как промяната да продължава напред? Утре, разбира се, ще стане публично ясно. В обедните часове, в 13:30 започва националния форум, голям политически форум на промяната. Момент, аз много се извинявам да не прекъсна, но... Да си запишете... Три дена не може да намери химикалка, да си подпише оставката Кирил Петков. Явно няма химикалка, защото колко ма да си напишеш една оставка, некой ще напише, ти само я подпишеш, 3 дена няма време. Добре, в понеделник обявиха от прес-центъра на ПП, че в понеделник ще си даде оставка. Операция спасяването на Редник Райан. Нали? Киро, на кого ни оставаш? Ти си лидера, ти си водача, без тебе какво ще правим? Само другия. Не, че другия с митниците не лъсне и той са се не подели. Как да се продължи напред? Ето, сега вие взехте думата, господин Ревизоро. Какво да стане сега?
с ново лидерство в ПП, с по-близки контакти с ДБ, с лансирането на Кирил Петков за президент, като кандидат-президент. С санитарен кордон около тези, които искаха да правят срещу всички други санитарни кордони, независимо дали са прави. Айде, сега ще кажа, че сте от Пеевски. Да. Между другото, Пеевски, аз съм го виждал 2020 година последно. Когато той беше, така да се каже, в немилост, непрекъснато пускаха една снимка на мен и Пеевски, как се здрави сме в парламента. Аз излизам по стълбите от залата, той влиза и се поздравяваме. Тая година, снимка години наред беше, може би сме били най-близките хора. Аз не съм го чувал, няма и телефона дори, но от 2020 година. Ако искам, мога да се свържа, но никой не ми е трябва, не съм го правил. Но Пеевски къде е тук? Аз очаквах сега и Путин да намесите някакви проекти от чужбина, които са влияли. Може би Кирил Петков, поради американския си происход там, канадски, руснаците са го нападнали. Не дайте с глупост. Искали са бързи пари, искали са парите да влезат в партията си и харчат за каквото искат и са искали да ушият районните кметове срещу едни виртуални 3% да носят цялата отговорност. Те са се усетили и са дали заден ход. И даже записа подозирам, че го е правил точно този замкмет умишлено и задава провокативни въпроси, за да каже другия замкмет това на София, всичко как е схемата. Господин Василев, накъде в тази коалиция след неделя? Честно да ви кажа, въобще не си го представям за тях. Наистина не знам как биха могли да излезат сухи от водата, при положение, че те не са до тук. До тук те са много надолу, много по-надълбоко. Кирил Петков, ако намери начин случайно да възвърне, както господин Димитров му показа химикалката, те много други хора биха му дали, за да си подпише това, което ти като си политик на такова ниво заявиш на такъв форум, сам си седнал в прес-клуба на БТА и заявиш пред целия народ, че ти си подаваш оставката и стръгваш от политиката. Ако смееш, дръзнеш, евентуално да не го осъществиш, това ще препотвърди онова, което всички ние знаем или част от нас поне подозират с висока степен на вероятност. А именно, че те са мошенници. Защото само един мошенник може да каже, не, аз си тръгвам, и после, те много ме искат, без мене къде и така нататък. Така че Кирил Петков за мен ми се струва абсолютно невъзможно да не си тръгне. Без него, разбира се, Асен Василев ще остане там. Той не случайно, според мен, в момента не се показва никъде. Не можем да му чуем гласа, защото той е резервната гума на тая коалиция. Те ще излезат с гръмки твърдения за евроатлантическата интеграция, как те са единствените, които предпазват от корупцията, как това били изолирани случаи, как това никога повече няма да се повтори. Ако не ние, кога, ако не сега? И точно така. И в крайна сметка ще се опитат да продължат. И честно да ви кажа, това, което най-много ме фрустрира в ситуацията, е, че може и да им мине номера. Защото алтернатива в българската политика на дадения етап няма. И когато Борисов и Пеевски са хванали властта по такъв начин, че очевидно няма кой да иземе функциите им, така псевдоподдържащата опозиционна роля на Продължаваме промяната е много удобна за всички. И те могат да ползват този аргумент, за да останат... Понеже предугаждам, че ще отидем към темата за алтернативата в политическия живот. И ясно е сега, като говори господин Василев, къде ще прозре той политиката и алтернативата. Ето, виждате ли, дори без да го казвам, вие го усещате. Аз някак си дадено ми е така, дарвата ми е дадена. Понеже, затова няма да ви дам думата, затова нека да ревизоро да кажа. Аз да допълна неговото изказване, не съм противник. Дайте да ви задам. Защото един професионалист има една кауза, защитава и то добре я прави. Това не го прави лош човек. Дали аз се харесам или не, той си добър професионалист, защитава си каузата, прав е. Но аз за друг въпрос. Тези хора са в опозиция в момента и виждате какви схеми въртат. А като бяха управляващи, какво се е случвало според вас? Тогава нищо няма. Тогава е било абсолютно нулева толерантност. Но задайте въпрос. Въпросът ми е, защо точно сега господин президента, каква изненада, каква случайност, господин Василев. Защо точно сега президента Радев заговори за парите за Хемус? Това негово нещо като защитна реакция за боташ ли е? Той много отдавна го казва. Прощавам се, извинявам се, че взимам думата. Парите за Хемус в устата на президента всеки път, когато стане въпрос за корупция. Защото парите за Хемус и саковете, които видяхме, и кюлчетата, и пачките, са дошли по оная схема, която ви казах в началото. Много по-едър процент, който процент стига до хората, до които трябва да стигне в техните нощни шкафчета, след като бъде спечелена обществената поръчка. Така че президентът съвсем основателно насочва общественото внимание нам.
там. Защото, както каза той, навсякъде, където има корупция, тя трябва да бъде разследвана. Това същото ли е като да питаш какво става с Боташ? Това е същото. Къде са парите за Хемос, пита сега Радев. Да, всеки пита това, което го интересува. Аз ще ви кажа кое е общото. Вие започнахте днес вашето предаване с международния преглед, нали, колко Израел са прави, че правят това, пък колко другите не са прави. Всеки има своя поглед. Аз винаги съм казал за войната в Украйна две неща. Нито Путин ме е питал дали да нападне Украйна, не ме е питал и не искам да... Нали, нито пък украинците 2014 година са ме питали дали да стрелят по други украинци да си правят някакви вътрешен геноцид. Не са ме питали, не искам да участвам. Но след като това нещо се случи, изведнъж се оказа, че аз трябва да платя два пъти сметката. Един път пари за България отиват в Украйна, защото трябва да им помагаме, те ни защитавали. Втори път аз плащам скъп петрол и скъп газ, нали, в продължение на години, защото виждате ли ми това е международното положение. Ма аз не съм участвал в тази война, не съм искал да участвам, никой не ме е питал, а плащам два пъти сметката. Все едно вашите съседи от другия ход са се сбили, си щупили телевизора и защото са от вашия блок, вие трябва да им купите нов. Ама не съм участвал в скандала им. Не знам тя виновна ли е, то виновна. Не, щупиха си телевизора, купим. Тук сме в същата ситуация. Да, ама чакайте сега, тук не е същата. Ако съседът те нападне, утре ще влезе пак да ти щупи твоя телевизор. Да, и затова аз трябва всеки път, като се кара с жена си и чупи сервиза или телевизора, да им купувам новата. Мисля, че не е редно. Да си уредят техните отношения, ама не за моя джоб. И да ми бърка всеки в портфела, без да ме пита. Сега, когато Кирил Петков дойде, имаше проблем с изолирите. Нарочно го казвам, за да не кажете магистралите, че нещо по някакъв начин ви нападам или ви подкрепям. Не сме нито приятели, нито врагове. Уверявам ви, че се виждаме едва не за пръв път, но няма да ни повярва публиката. Той каза, виждам, правят някакви язовири, голяма далавера, цимента е по бетона е по 110 лева, аз чух, че той може да е 90. Ама той е 90, обаче е на бетон възъл. Оттам трябва да върви до планината горе да се излее. Не, спираме всички, защото има голяма далавера по тези язовири, ще ги направим наново. Направиха ли ги язовирите? Не ги направиха язовирите. В момента имаме ли този проблем с язовирите? Те малките става въпрос, не те, които национал. Имаме го. Сега за да го направиш, ще ни струва ли два пъти или три пъти по-скъпо, защото и желязо по-скъпо ще ни струва. Добре, няма ли виновен за цялата работа? Същото е с магистралата. Тя е струвала за определено време една цена. Сега, за да се довърши, дадени са авансово пари, па са доплащат. Сега ще трябва да се даде още един път цена. И тези пари, които биха могли да свършат някъде другаде нещо полезно, ние сега ще ги ядем за това. А имаме проблеми и с язовирите, и с сушата, и с водите, и така нататък. И имаме много дупки да запушваме. И въпросът основателен за всеки българин. Веднъж дадохте пари, то го няма, сега ще дадете още 3 пъти повече пари. Няма ли виновен? Било за язовири, било за магистрали, било за тези 4 години безвремие. Аз също мисля, че 4 години имаше безвремие. И за да не ме помислят, че нападам някой или харесвам, хората на президента са ме изчегъртвали 4 или 5 пъти. Тези на Бойко са ме изчегъртвали, мисля, че само 3 пъти. Тоест в момента би трябвало да клона към Бойко, съвсем скоро ще се изравнат. Аз съм неутрален. Аз ми е се тая. Казвам това, което мисля, без да го налагам на хората. Но в случая въпроса, изключвам Боташ. За Боташ също трябва да отговори президент. Беше прав. Дадохте парите, няма ги магистралите, сега пак давате парите, няма ли виновен? Било за язовири, било за магистрали, било за водопроводи, за каквото се сетите. Така че този въпрос стои, но аз знам и отговора. Такова беше времето. Сега обаче ние ще се обединим за майка България. Видяхте, че всички викаха, аз със стоя никога, после вика, ама в името на България. 10 години не на модела, ама сега, има модела, няма нищо лошо, няма друг модел. Всичко сме видяли и точно тези, които вие ги споменахте преди малко, които са, вие казахте до тук, те май са до тук, нали? Тех сме слушали от тех всичко. Слушахме, че и оставки ще дадат, още не са, може да си дадат. Няма да се изненадам, ако останат и почват с нова песен и няма да се изненадам, ако има хора, които мразят останалите, пак да гласуват за тях. Има хора, които мразят Пеевски, мразят Борисов и гласуват за всеки, който е срещу тях. А те после се обединят. Гласа им изгара. Има хора, които харесват Пеевски и Борисов, гласуват си за тях. Аз мисля, че сега цялата битка ще първите двама са ясни. Борисов, Пеевски. Третия дали ще бъде балансьор или заедно с опозицията ще може да им вземе властта. И сега проблема е кой ще е третия. Тук само една кратка, аз съм съгласен с това, което каза господин Димитров. Има една обаче кратка подробност, която променя целият разговор, който казахте. Не е проблема в бетона от 90 на 110 беше причината да спрат обществените поръчки, когато Кирил Петков беше министър на икономиката. И това го изстреля в именно стратосферата на политиката. Проблема беше, че имаше много язовири, които нищо не се е случило, пък пари бяха преведени напред. Безспорно. И това се случваше още тогава. Това бяха конвулсии на третото правителство на Борисов, корупционни конвулсии, които
за които президента алармира. Тогава, впрочем, да кажа нещо, което съм казал много пъти. Кирил Петков се хвалише как президента никога не му се обадил, но Кирил Петков се обаждаше на президента доста често, за да пита на къде да насочи вниманието. Тази антикорупционна риторика, подадена изцяло от Радев към него, го изстреля в стратосферата. Проблемът беше, че когато дойдоха те и Кирил Петков стана министър-председател, както вие казахте, господин Димитров, те спряха всичко, което е свързано с вече зададената дейност по строежа на магистралите, но те не успяха нищо да направят след това. И оттам дойде безвремието, за което всички говорят. По отношение на перспективите в България, поне в крайна сметка става въпрос за това. Какво правим сега, като продължаваме промяната, са вече на прага на приключването. Няма да направим нищо, докато не се появи политическа алтернатива. И тук няма да изненадам господин Люданов, ако кажа, че единственото място, откъдето тя може да дойде, е президента. Не защото много ми е приятно всеки път да казвам едно и също, и на мен ми се изтърка езика да го повтарям, но реалността е такава. Казвам го не защото го желая 100%, а защото няма откъде другаде да дойде. И ако не е тази личност на президента с неговия авторитет, Борисов и Пеевски ще ни управляват още много дълго време. Повлиян от неговите думи. Бизнес модела на политическата сила, която коментираме, е един и същи. На гърба на Радев правиме политическа кариера. На гърба на районните кметове правиме финансиране. Има ли смисъл в упорството на президента, господин Димитров? Има ли смисъл в неговото упорство, че еврото от 1 януари, той не казва още срещу еврото, казва от 1 януари. Еврото сега означава спекула, поскъпване на цените и пагубно за българския народ. С едно нещо съм съгласен с президента. Казах, достатъчно много са ме чегъртали. Да имам някакви симпатии, но това единственото, което той беше прав, е защо не питахте хората, защо нямаше референдум. Помниме, когато Цветан Цветанов с едни големи папки носеше на Сергей Станишев като министър-председател в Министерски съвет референдум, он викаше какви са тези циркаджи, смешници или какво беше. Помниме, когато Слави Трифонов събираше пред парламента едни папки и ги носеше за референдум. Същите тея сега, като пита президента за референдум, викат, не ние тема, то не трябва да питаме хората, те ако ги питаме ще кажат това, което не трябва. Единственото, което ми хареса в цялото и беше прав е, защо не питахте хората. А дали тогава? То вече беше предрешено. Беше ясно, добре, че ще вие стане. Сте, последно да ви питам, вие сте... И само една дума. Да. Много се изнявам. Не искам от времето да взимам отсреща, но председателката на парламента, която е преподавател по конституционно право, нямаше право еднолично да решава, защото тя е първа след равни. Но тя няма някакви специални, особени права над тези на парламента. Ние сме парламентарна република, да постъпи по този начин с искането на президента. Друг въпрос е как ще се произнесе Конституционния съд, че ще е твърде късно, след дъжка чулка. Тя нямаше право. Кажете само накрая, доволен ли сте от... Нали вие сте ревизор? Кажете, доволен ли сте от Спецов? Ревизирали добре цените, спекулата, наблюдавали органите, КЗК, КЗП, чувам, че и КРС, и всички са се включили вече в... Да, колкото повече се включва, толкова повече дигаме цените. Така е, но сега, първо не му е лесно, ръководи една много огромна институция, 8000 души. Второ, когато искаше да дигнат заплатите на данъчите и митниците, всички скочиха. Това са хората, които събират парите. Дайте им възможност и те да живеят нормално. Не е лошо да им дигат заплатите. За съм. Трето, липсва му събираемостта, особено на ДДС, защото твърде много искаха от него, пък и той взета го обеща. Като почна война, този ден викам, опа, има ли война, дига се горивото, дига се ДДС-то, ще се изпълни плана. Тя пазета 3 дена и спре войната, така че на този етап той няма да може да изпълни това, което е направил, но полага усилия човека. Щом са си го харесали, да си го търпат. Аз нито имам заслуга за слагането му, нито пък за махането му. Но много трудно по време на скока, каже, малко се зазилих, чака се върна пак. Трудно е да смениш на такава институция човек, ако нямаш подготвен. Те имат. Бившия шеф на НАП седи като замминистър или като съветник Димитрова. Но се съмнявам на този етап да сложат човек, който не е харесен от абсолютно всички политически сили. Добре, това е друга тема. България и еврото, цените в страната ни и овладяването на инфлацията, всичко това, разбира се, е тема за отделен разговор. Толкова по горещите сюжети. Беше интересно, разбира се, благодарение на Емил Димитров и на Слави Василев. Благодаря ви, господа, че бяхте тук. Наред ли е всичко? Приятел в нужда се познава. Винаги сме готови да помагаме, когато трябва. Синята каска, казва това.